И здравейте, приятели, аз съм Боро Петров. Както сте разбрали от заглавието на това видео, правиме пореден епизод на втърсене на най-добрия фитнес в София. Днеска съм избрала да посетиме Fitness Flies в Стрелбище. Доста хора са ми го хвалили, доста хора ми казват, че бил готин, така че нека се запътваме към него. Също така може да се абонирате и да харесате това видео. приятели, ето че сме в Fitness Flies. Както знаете, в тази поредица разпределяме фитнесите в 4 категории, а именно локация, цена, машини като цяло оборудване и обстановка. Така че нека да започваме. Първото, което искам да кажа, че това е най-хубавия фитнес, който съм бил до сега през целия ми живот, поне любимият ми. И очаквайте високи оценки, за което да почваме първо с а, локация. За локация ще дам 9 от 10. А, намира се в стрелбище, но за сметка на това има спирка на градския транспорт, а, има автобуси 7-6, има тролей двойка и девятка, има 7-4 автобус, има осмица, както и метро, наистина с много голяма близост, както и 102 между другото, много комуникативно място като цяло, затова за локация получава 9 от 10. Следващото нещо, за което говорим ще бъде цената. Цената ми направи изключително добро впечатление, защото за 55 лева на месец вие може да ползвате цялата верига Flyes, което е една сравнително добра сделка. И като си има предвид, че Флайса е доста качествен фитнес, аз бих казал, че е на нивото на Next Level, а, бих дал 8 от 10 а, като оценка, защото обектите на фитнес Флайс не са по-малко от тези на Next Level, но цената им е с 25 лева по-малко. 25 лева по-малко, като ги сметнете в годишен план, изобщо не са малко пари. Така че да, хубаво е да си има предвид, че Fitness Flies е едно доста добро за парите си място, даже мога да кажа най-доброто за парите си, на което съм бил сега. Третото нещо, за което ще говорим, са машините, адски удобни и... Ето тук е момента да ви покажа, че машините ви отброяват колко повторения сте направили и колко време ви протича серията, което за мен беше нещо уникално. До сега не бях виждал такива машини аз лично през моя живот. И това ми направи много силно впечатление и ме накара да заобичам този фитнес още повече. Упражненията за крака бяха много добри. Както видяхте, правих лек екстензия, лек кърл, всичко се усещаше супер добре. Лостовете, реших да пипна лостовете за лежанка и за клек, нали? Също се усещаха супер добре. Тук може да видите лек преса, тя също се усещаше добре. Единственият проблем, който видях са дъмбелите, е, че стигаха до 40 кг. Не видях да има по-тежки дъмбели, може и да има, обаче аз не ги намерих. Така че за оборудване Фитнесът получава 8 от 10. И нека приминем към последната точка, а именно обстановката, която също бих оценил на 8 от 10, както виждате, доста усмици давам в а, този епизод. А, и обстановката е 8 от 10, защото има прекалено много хора, иначе всичко друго е топ, съблеканията е топ, и много ми хареса като цяло фитнеса. Няма какво друго да се желая. Има естествена светлина, която влиза от прозореца, което също много ми допада. А, просто съм много доволен от самия фитнес. И нещо, което ще кажа е, е, че с оценка от цели 33 точки от 40, този фитнес се нарежда на първо място в нашата класация. И отговор на въпроса, дали бих се върнал отново, със сигурност ще да, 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 защото този фитнес ми стана един от любимите фитнеси, направо е топ да топ, влюбих се в самия фитнес. Надявам се видеото да ви е харесало, ако е така, оставете по един лайк, абонирайте се за мой YouTube канал и напишете долу в коментарите кои да са следващите фитнеси, които да посетя. Аз и записвам фитнесите, които вие ми пишете. И когато имам възможност бих отишъл за една тренировка да ги посетя. Така че не забравяйте да напишете по един коментар долу в коментарите. И ще се видим в следващия епизод. Чао!